от тази тема, а междувременно Съюзът на парамедиците предлага екипите на спешна помощ да бъдат снабдени с боди камери. Тази мярка е преди всичко защита за работещите. Предложението идва няколко дни след решението на МВР с боди камери и видеорегистратори да бъдат снабдени полицейските екипи. Основната причина е безопасност и сигурност, както и контрол на действията им. Цеца Алексова, сега включваме с още информация. Цеци, здравей! Здравейте, колеги! Намираме се в офиса на Съюза на парамедиците в България. До мен е и председателя на Съюза. Госпожо Пехливанска, как възникна тази идея парамедиците да бъдат оборудвани с бодикамери, така както полицейските служители вече са оборудвани? Здравейте! Това е практика от доста години в други държави по света, която е доказана във времето, именно при намаляване на инцидентите с агресивни пациенти. Това е преди всичко за защита на спешните екипи, работещи у нас. Също така и за бърза връзка с колегите им от районните координационни централи. Как ще ви защитят едни такива боди камери? Как го виждате? Ами това е... На първо място те респектират пациента. На второ място, при жалби и искове от пациенти, те са едно доказателство за медицинските експертизи. Така че навсякъде в Великобритания, например, агресията срещу медицина спешна помощ специално, са намаляли над 70% с въвеждането преди доста години на бодикамерите. При полицията всеки от двамата полицейски служители в патрулния автомобил има такава бодикамера. При вас какво е предложението? Предвид на това, че се движат медицински лица, има и немедицински екип, това са водачите на линейките. Точно така, не е невъзможно да бъдат поставени на единия от екипите, който може да е медика, защото той е в по-близък контакт с пациентите и пострадалите. Също така, това би спомогнало изправенето с близки на пациента, които също агресират срещу екипите на спешна помощ. Вие казахте, че сте доброволец парамедик и слагате на своя ревер бодикамера в определени случаи. Чувствате ли се по-сигурна и ако, не дай се Боже, се стигне до едно разследване в дадена критична ситуация, ако някой от роднините или пациенти има претенции към вашата работа, работата на екипа, това как ще ви защити? За момента, понеже не е регламентирането носене на бодикамери, няма как да бъда защитена. Така че това е мое решение и с разрешение на екипа, с който аз работя като доброволец, разбира се. Не мога само синдикално да си поставя и тя да ме защити, ако нещо се случи с нас. Тоест... При едно разследване от страна на медицински одит, на други звена, свързани с медицинската ви дейност, това обаче може ли по някакъв начин да бъде във ваша полза този запис? Точно така. При изготвянето на медицински експертизи се използват такива записи дори от видеорегистраторите и от стационарни камери, които са в лечебни заведения обикновено. Те служат също за вътрешен контрол на лечебната дейност, както и за контрол от медицински надзор. Така че да, това би било изключително полезно. Успяхте ли вече да разговаряте с вашите колеги? Как те приемат тази идея да бъдат оборудвани с тези средства? Разговаряхме с почти всички членове на Съюза. В интерес на истината и всички са за. Много от нашите колеги са работили в чужбина години наред, където там това е практика. Особено в такива рискови работни места, както е спешна помощ. Така че това е съвсем нормална практика навсякъде и доказана. Ефективно. Вашите членове на Съюза са съгласни, но ръководството на Здравното министерство и въобще на центровете за спешна медицинска помощ, каква е тяхната позиция? Успяхте ли вече с тях да разговаряте? Все още не сме се свързали с Министерство на здравеопазването, за да чуем тяхната позиция. Очакваме до 2 седмици да изпратим писмо с нашето предложение.
А някой правил ли е анализ чисто на финансовата страна на тази тема? Колко ще струва оборудването на екипите с подобна апаратура? Къде ще бъде центъра за видеонаблюдение? Къде ще се съхраняват записите? Обикновено практиката, районната координационна централа може да осъществява цялостния контрол по тези камери и записите. Като цяло финансов разчет не сме правили. Не смятаме, че е наш ангажимент, разбира се, да го направим. Но една груба сметка, една подобна камера струва около 100-120 лева. При пускането на една голяма обществена поръчка, цената ще бъде доста по-ниска според нас. Очаквате ли обаче да има отпор от страна на пациентите, предвид на това, че пациента в една ситуация обикновено е безпомощен? Вие не можете да го попитате дали той може и желае да бъде сниман от вашата видеокамера, която е на ревера ви. Очаквате ли оттам да излязат някакви проблеми? Възможно и в някои страни от Европа този проблем е решен, където именно снимането на пациенти в безпомощно състояние е в нарушение с регламента на GDPR. Там се включват камерите само при влизане в опасен квартал, при работа с пациенти с психични заболявания, както и в случай на агресия, вербална или физическа. Примерно, ако влизате при някой пациент, който не знаете, че всъщност е, да кажем, с психическо заболяване, че може да прояви агресия, тогава какво се случва? Проблем е. Това е и много често срещано явление, за съжаление, при нас, защото сигналите се подават за едно спешно състояние. Ние отиваме и разбираме, че всъщност пациента е с психично разстройство, което или не е диагностицирано коректно, или е изписана терапия, която той приема и следи сам. Очаквате ли да срещнете разбиране и подкрепа от страна на Здравното министерство? Напълно съм в такова очакване и оптимист, че ще срещнем разбиране и ще има реакция. Благодаря. Благодаря ви. Както разбрахте, до две седмици очакват от Съюза на парамедиците да проведат среща-разговор с Здравното министерство за тяхното предложение на реверите на парамедиците, на всички спешни медици да бъдат поставени бодикамери, така както вече има на реверите на полицейските служители. Дали ще се стигне до тези разговори, дали ще бъде прието тяхното предложение, предполагаме въпрос на време. Благодаря ти, Цеци, за тази информация.